Камерата си не мога тръгна. Може би по-назад да заходи. Давай, край. Дай. Тук къде съм сега? Давай, добре. Така. Дръж това. Чакай сега, десния камък е опасно. Още. Навивай вече. Чакай, тук няма нищо. Няма да видиш. Ще удариш това, където и аз ударих. Нямаше, завия ляв. Не можеш да завиеш ляв, ето тук къде е камък. Ето това е камък. Ти ще го завиш. Добре, кажи какво правя. Пълен ляв. Дай сега газ. Дай. Дай. Ляв пълен, колкото може. Стига. Върни назад и изяви волан. Така, стига. Давай, върни волан. Така. Ляв. Чак! Дай нико връщане, да. Давай. Браво. Ясен. Давай. Всеки води тия жоло. Аматьори. Вие като видите аматьор. Наляво трябва да гони. Отвори това прозорица. Отвори прозорица. Значи, чакай. Тук ще мине ли дясно? Давай. Лявото колело тук. Дай газ. Газ не Лявото колело тук. Газ. Естествен тунинг. Иване, ще очаквам същото от тебе. Няма само аз да съм валан.